В демонстрациите и експериментите участваха ученици от математическата гимназия, профилирана гимназия Васил Левски, основните училища Любен Каравелов и Петко Славейков. Домакините от обсерваторията отново предоставиха възможност за наблюдение с телескоп. С този телескоп може да се наблюдават много звезди и небесни тела, но тъй като сега е ден, сме го насочили към Слънцето. Беше много интересно, като бях малък, така от подобно мероприятие. Гледах през телескопа и много ми хареса и се запалих просто. И вече 6 години се занимавам с астрономия. Особен интерес предизвикаха демонстрациите на гостите от физико-технологичния факултет на Пловдивския университет. Демонстрираме въртящ момент и промяната на въртящия момент, като променя стоянието до оста на центъра на тежестта на гиричките, се променя към центъра на оста на въртене и се получава по-голямо ускорение при завъртането. А когато се отвори гиричките, преместваме тежестта на по-голямо разстояние и въртящия момент става по-малък и се забавя. Докосни науката с нас. Това беше насловът на парада на природните науки, организиран отново от Астрономическата обсерватория и планетариум в града. Децата трябва да знаят, природата е всеки миг, всеки ден, тя е навсякъде около нас и законите на природата са част от нашия ден, но ние просто не ги познаваме и не се замисляме. Така че мисля, че за всеки ще бъде интересно да се докосне и да го направи експеримента и демонстрацията, което е ценното в днешното издание на Парада на природните науки. 13 юни се превърна в истински празник. Приноса за това имаше и малката Александра Николова от основно училище Любен Каравелов със своето изпълнение «Вълшебен ден». Парадът на природните науки в Ямбол се организира за пета поредна година.